аз им ви съм снимал тук. И мога да ви кажа, че в голяма степен, дори вече много от лицата ми се струват познат. Това е може би поради натрупване на образ. За мен обаче какъв е образът на протеста? Това е едно ново лице. Образът на протеста е много усмихнат, макар че той е много гневен. И ми се струва, че в определени медии излиза по един начин, в други излиза по друг начин, което е обяснимо. Свързано е със собствеността, но хубавото на този протест е, че в него има най-различни хора и когато идваме тук, ние нямаме спорове, такива каквито по-късно биват коментирани от политиците или от подопечните им медии. Образът на този протест, който вече 50 дни продължава в София и винаги е многохиляден всеки ден, е един надграден образ от последните няколко години, в които България успя по някакъв начин демократично да израсне като общество. Най-точното определение за този протест е възпитан, даже твърде възпитан и елегантен. Всички участници, особено по-активните и хората, които организират акциите, се опитват наистина по възможно най-мирния и възможно най-законовия начин да постигнат целите на протеста. И точно това ми се струва, че момента, където се получават противоречия с медийния образ, изграден в част от медиите. Аз дойдох в София малко по-късно, т.е. дойдох на 20-я ден и ги следях протестите от самото начало, ги следях през интернет от Белгия. Това, което медиите като традиционните, като мейнстрим медията, това, което показваше и това, което аз, защото гледах всички, които от протеста даваха на живо кадрите през телефоните и през таблетите, има много голяма разлика. Защото медиите като че ли използваха разнородността на хората, които са събрани на тези протести, избираха най-нетипичните за този протест образи. Тоест на възрастни хора, които се оплакват от икономическата ситуация. А това, което аз виждах от самите хора от протеста, отвътре това, което снимаха, е съвсем различно от това, което представяха телевизиите. Когато дойдох тук, се убедих, че съм абсолютно права, че това, което медиите показваха, не е това, което е на площада. Не мисля, че има разлика между това, което се вижда на площада и това, което се чува в медиите, но има разлика това как се възприема. Естествено, зависи кои медии слушаш. Ако слушаш медиите на Певски, така виждаш един образ, ако слушаш другите медии, съвсем различен. Традиционните медии, особено в, как да кажа, в една определена група, които се намират, медийна група, те, може да се каже, че тенденциозно е слаба дума. Те направо манипулативно отразяваха това, което се случва. А в интерес на истината, образа на протеста, този, който е тук, този, който според мен излиза през екраните, е много различен. Макар че сега в някои медии има доста по-балансиран подход към темата. Чуват се и гледните точки на протестиращите и така нататък. Но истината е, че тая разнородност, която присъства на площада, тази палитра от хора, тази енергия, това не може да се види нито през телевизионен екран, нито по някакъв друг начин да се пресъздаде. Гледах записи от най-големите телевизии на предавания и на новини, BTV, БНТ, Нова най-вече и по-малко ТВ7. Струва ми се, че по-скоро отразяването беше може би малко по-възбудено, защото за първи път се случва такова нещо от 16 години, но не мисля, че бяха необективни или по някакъв начин се изкривявали истината в полза на протест. Самия протест, Дансовите ми, показа слабостите на много неща, като част от тия слабости са и на медиите. Показа слабостта на институциите, показа слабостта на партиите и слабостта на медиите, които не знаеха как да реагират. Когато говорим, че не знаеха, не е подплатено с финансов интерес и с натиск. Но се показа, че имаме журналисти, но нямаме медии. Тези журналисти, които поискаха, се освободиха. Тези, които не поискаха, не се освободиха, но тях едва ли нещо може да ги освободи. Истината е, че медиите, в които има журналисти, държащи на етичния кодекс, са освободени и те знаят, те могат да говорят с протест. Останалите не могат да говорят с протест.
Дълго време не ни забелязваха, тъй като през юни месец този протест съвпадна по време с най-различни други протести в различни кътчета на света, не на последно място съседна Турция. Но лека по лека, като че ли, влязохме в полезрението. И хубавото е, че първоначалната реакция на Европа беше по-скоро по линия на политическите партии, които, както видяхме, се солидаризираха малко или много със своите поделения в България. И беше малко безсолна тяхната реакция. Но после, когато посланиците взеха думата, а те очевидно имат какво да кажат и знаят добре процесите, познават ги в дълбочина България, и накрая, когато и Вивиан Рединг се намеси, някак си привлякохме вниманието. Беше доста успешен момента, когато този тип перформанс с алегорията препратите към свободата води народа, по-късно събарянето на Берлинската стена, това някак си хвана медийното внимание. Протестът е доста зелен, защото той е мирен, защото той е креативен, интелигентен, защото той е упорит и защото е цветен, защото показва, че не е нужно с насилие, с палки, ние да сваляме едно правителство. Иронията беше една от силните черти на протеста. Когато те се опитваха да ни изкарат някакви, ние се правихме на тези някакви, за да иронизираме, че всъщност не сме. Посланията на протеста бяха прекалено ясни дори за въображаемата Леля Паца. Протестът иска оставка, протестът иска нови изборни правила и избори, естествено. Това не са кой знае колко сложни за обяснение неща. Доста 50 дни бяха викани в триъгълника на властта. Едва ли е останал някой, който не ги е разбрал. По-скоро неразбираеми останаха критиките към протеста, които често бяха без факти. Бяха плод на емоция, на поръчка. За много от хората, особено хората извън София, е трудно да разберат за какво са тези протести. А за много от хората, дори да подкрепят протестите, те не могат да участват, защото не са свободни в това да преценят дали да участват. Според мен протестът, какъвто е, има едно послание, то е оставка. Това обаче не означава, че хората на този протест си дават сметка, че след като оставката се случи, трябва да станат едни други неща. Те много добре знаят това. Много от тях имат капацитета, мислили са и вече имат, както се казва, така чакащи идеи за това какво и как трябва да се променя. Но момента за комуникирането на тези идеи, според мен, не е сега. Момента за комуникирането на тези идеи ще дойде тогава, когато има с кого да бъдат комуникирани. Не е възможно цялата тая гражданска енергия да бъде сведена до прости послания и комуникирана с хората, с които се протестират. Това за мен е нонсенс. Нормално е в едно общество, което иска да скъса с всякакви зависимости. Една такава цел да е прекалено амбициозна. Най-малкото, защото тази олигархия е направила зависим всеки българин. Зависим на, с извинение, продоволствено ниво, дори. Тук малко се получи ремейка с миньорите, които хем се страхуват да работят, хем се страхуват да не работят. 5 минути мълчание за миньорите! Докато в България има мафия и олигархия, не може да има социална или каквато и да било друга политика, защото всяка система, независимо дали става въпрос за здравеопазване или образование, се построява върху това да има закон и закона да е върховен, а не частните интереси да са върховни. Това е посланието на протеста. За мен най-важното е, че без върховенство на закона не може да има европейска държава и не може да има социална политика. Тук сме се събрали
много разнородни, крайно разнородни като мислене и като житейски опит хора, с една единствена, единственото, което ни обединява е едничко нещо, оставката на правителството, защото това правителство е символ на монополизацията на обществения живот, на съдебната власт, на медиите, на политиката. Това е символ, Делян Певски е символ, всеки един от тези хора е Делян Певски. За мен посланието е, че България е една страна, която съзрява в демократичния си път. Дълго време за нас се говореше като за някаква периферия, случайно влезли, случайно го паднали в този клуб, но в момента българското гражданско общество дава доста солиден аргумент за принадлежността си в Европа, която е въплатила демократичните ценности и идеали. Хората на протестите, които идват, са толкова различни, че който и да говори от тях, но има в един даден момент, трудно може да представлява цялата тази общност и цялата тази, цялото това богатство, ако щете, от хора. Защото тук има изключително оригинални хора. Веднъж, втори път има изключително икономически отговорни хора, втори път, и трети път има изключително морални, струва ми се, хора. Ако погледнем през тези 23 години, ни убеждаваха, че всъщност ние сме сами, разединяваха ни и така нататък. Тук се случи най-важното на този протест. Хората се разпознаха помежду си. Една група от хора с едни общи цели, с една горе-долу ясна представа в каква държава искат да живеят и какво да представлява тяхното бъдеще. Вече се оформят лидери в самия протест, но те не са конкретно лидери на протеста, по-скоро са лидери на групи хора, които могат да се влеят в текущата партийна система или да формират някакви алтернативи и в ляво, и в дясно. За мен това е по-важното, защото протестът като протест, той има едно конкретно искане и няма нужда от лидери и представители, за да могат да го комуникират на правителството. Мисля, че един плакат оставка е напълно достатъчен. По-важно е какво следва от това. Този протест ще излъчи лидери, когато неговите желания се изпълнят, т.е. единственото желание се изпълнят, когато правителството подаде оставка. Тази маса хора ще излъчи по естествен начин своите лидери. Но не е преди това. А ако преди това почне да се излъчат лидери, това протест ще се разпадне. На мен ми се струва много трудно да се намерят събирателни образи на протеста. Наистина хората са много различни. Но от друга страна смятам, че е важно, когато момента озрее, този протест да излъчи своите лица. Не знам дали са точно лидери. Своите лица и хората, които той самия е спокоен, че могат да го представляват. По какъв механизъм може да стане това, за сега не е трудно да кажа, защото няма единен организационен център, никой не казва на тези хора, елате и направете това, те просто идват. Както е добре известно, независимо от всякакви внушения, тук хората се самоорганизират. Дори хората, които са от властта, влезаха в капана да канат някакви хора, като едва ли не ги разпознаха, че това са организаторите на протеста. То още не е така. Въобще не е така. Комуникацията между тях е по някакъв начин трудна. Имаме там едни общи платформи във Фейсбук, в които говорим. Може би по този начин ще стане. Предполагам. Но не знам дали трябва да се случва насилствено на всяка цена. Смятам, че протеста сам се развива. Той много еволюира от началото до сега. И смятам, че дойде момент, в който сам ще озрее и ще започне да излъчва своите лидери. По естествен начин. Най-важните хора в този процес е онази млада генерация, която вече не е обременена. Дори аз нося в себе си определени наслоявания и определени задръжки. Докато тези млади хора го нямат в себе си. И те няма да се откажат. И тези хора, които се оформят, доколко ще запазят енергия, ентусиазъм, доколко ще се запазят тези мрежи и връзки между хората, които аз всеки ден наблюдавам, че се формират и аз имам удоволствието и честа да наблюдавам динамиката сега, както съм я наблюдавал и 97-ма година и просто по същия начин се оформят групи хора, които запазват контакт и дори после да се окажат в различни партии.
този опит и това, че те се борели заедно за някаква цел, по някакъв начин ще ги свързва. Предполагам, че по някакъв начин ще и коректив, когато някой ден, дай Боже, тези хора влязат в политиката. Това е едно съзряване и гражданското участие става един безспорен и отменим факт в нашия обществен живот. Това не е от вчера, не е от юни месец, не е дори от февруари. Дори може да го опишем, да го проследим през годините, как е покълнала тази семка. До тук нататък е ясно, че който и да е на власт, трябва да се съобразява с дневния ред и с червените линии, които са очертали гражданите. И има някакви правила на политическа почтенност, които трябва да се спазват. Септември продължаваме по същия начин. Ние сме обречени на този протест и той трябва да успее, рано или късно. Логичното развитие е да не спираме да протестираме. Логичното развитие е да си дадем сметка, че ще отнеме време да постигнем целите си. Нали? Тези цели, които са дългосрочни, ще отнеме време и не бива да се отказваме, защото ако се откажем сега, няма да ги постигнем. Ще ни отнеме още 20 или 30 години, за да ги постигнем. В септември с нова сила нещата ще се подемат. Освен това, остава все пак и желанието, амбицията и мотивацията да постигнем целите си до край, което също е нещо много характерно за протестиращите. Тук, че те са свикнали да си постигат целите до край, то със собствен труд и упоритост. Нали? Независимо дали е 5 месеца или 5 години, в крайна сметка всички така сме израснали и така сме постигнали всичко в живота си. Това гражданско надигане няма тук и да приключи. Мисля, че политическата криза ще продължи под една или друга форма. Това правителство очевидно работи ден за ден. Стилът му на поведение, политическите решения, които приема, го подсказват. Със сигурност отвъд май месец не виждам бъдеще за това управление. Очаквам през септември протестът да бъде по-категоричен, по-гневен и по-умерен едновременно. Най-малкото, защото гроздето ще озрее и някак по-лесно ще бъде да стигнем до обяснението на Стайнбек за гроздовете на гнева. Също така се надявам, че протестът ще се случи и в другите градове в страната от септември, защото някои кризите първо ще започнат да се осъзнават. Ако някой си мисли, че отстояването на дадени принципи, на дадени каузи, на формирането на дадени реформаторски общности, че това е някакъв еднократен, такъв мимолетен процес, че той може да свърши за 20, 30 или 50 дни, това не е така. Това е кауза за цял живот.